Ей, зумба. Я через секунду напрямую ходил. Чинил. Там куда-то, а потом куда-то. Вот чинил. Зачем ты его так вообще? Она тут куда-то, мне кажется, живет куда-то похоже. Ну, Какой анари? Кофе или бас или бас? Кофе или бас? ну, вообще бухгалтерия. Это у тебя реготы. Это лучше без. Это лучше без. Анари? Дайте мне. Apă ne beam. Trebuie apă ne beam. Cine ce ai pus tu? Da. Да, бял. Уиски, кока-кола. Дай другак. Можно кофе un pies în spatele. Что не учишь за эти репортеры, вот тут. Dali mi-e dau... Am ce trăgnă? Eu trebuie să... Mă fac un pic. Я știu, что здесь взяли. Hai da, mă, are grijă. Nu e scrisat, domnule. Обсудим, să vă Bă, poate ca el, că vrei să Nu, trebuie să fie... Nu, nu, trebuie să fac curat. Che mă joc și fac curat. Deci, nu ne vrei. Nu ne vrei. Dove bagule molti. Кой ще го дохаруси? Chi? Calle. Какеме? Те духаш бакура. Те духаш бакура, мой. Adesso cosa che non è così a cosa ballo giorni. Noi siamo tagliati, tasa ima, mi dà padre che mi dà ma cosa mare ma cosa. Când mă ietau? Eu te-am văzut, mă. La bau. Când, mă? La bau. Ce te-am văzut? Tu n-ai venit, mă. Ne să te răspund, Bine, mă, Reclama, Când, mă? Du-te, stai cu stărpenim. Bagă-le în Facebook, mâine. Mă, Mas que música, mano? Eu não sei se música era como eu tinha muito. Nu știu, mă, ne. Ce? Cache. Камерата нещо, моля. Моля, на здраве, зато компания, на здраве. Ама свърши ли уиски, то си не трябва. Ами, що е взимал, но си взимал, какво си взимал? Откъде да го взема? Кой да по всяко време? Който модива. Палил? Дъска, нали? Къде е колата? Пуши, това е рушата колата. До никой, до лицо. Моргата. Къде е чеша? Бе, ма, говорят ми за това моргата, кой е моргата. Моргата, къде? Аз викам, какъв е това? Еври, представител, народен представител. На морга ли нещо? Чинил. Може да народен представител, народен представител. Представител. Министър. 25 лет запил. Къде? 25 лет. И бал съм Искаме с с подбанил. 25 лева. А? Искам да се отбанил. Пак ти извон ти багаж. Сега бъдеш къде ще ми да кажа бъдеш. Дъндая са маргар в дъндре? Да. Унди му. Ете дъндре, мой. Камера, да. Мама, ще му правим. Виж така. Това да ми оставят 2 цигари. Ете толкова останаха, 3. Има още на който иска да пали. И колко са 3 цигари? Дайте ми една запалка, бързо. Оли сте, господине? Хорошо. Оли. Парагало поли. Я вам могу сказать, что это все. Да.
Това е Бойко Борисов. Мира, Бойко Борисов. аз мога да му видиш Не е Бойко Борисов. Бойко Майтара. Не, Бойко Борисов. Аз мога да му видиш телешко Бойко Борисов. Аз мога да Обещаваш не бъде това. Тази Бойко отиде в тази гора. Обаче ще шава до Сега тато били. Обаче ще шава до ной. Тук е Бойко Борисов. Пусна на маска да пиете. Браво. На маска. Да. Се разберете. И двете кутии цигари Кинг, що са негови. Не, Малборо. Кинг. Няма Кинг, Малборо ще пусти. Малборо. Малборо ще кажа, вземи Малборо. Как да кажеш? 5 кутии Малборо вземи. Само 5 Ами 3 кутии Е, моя брат, бе. 3 кутии Малборо и 2 Да, кутии Кинг. това ми брат. Не, аз Само кажи ми на телефона ми, това байда и долу. Да. В своята клима каза го на тим. На конференция. И тук диджей Кирси специално поздравява бати Джейцев, брачера на Бойко Борисов. Не мога да го закарам тук, да го закарам, защото... Много ти мене Много мангали. Kad posljednji od bonče bušije, Да. do druge Да, Кой е Бармана? Вари прави там ключовичи. Кой е Бармана? Кой Кой е Бармана? Бармана искам аз. Ето го, при тебе, бе. Сипи малко уиски, ате. Дай. Чики прави на чашка. Браво, стига толкова. Стига тя малко повече. Они ми дава. Браво. Мизето, ще влезна малко петъл и ga махна. Ние го пърнеш. Яша. Айде едно за здраве. Едно за здраве. Я фара Дашка, и дай, ама да, само може и дай. Може? На пучка. Кажи Йоко си не съм към ден. Не е проблем. А сега? Наврети. Прави малко реклама, вкажи малко тяло, татуировки, бе. Само малко да спиш. Чакай малко, чакай, стой ти. Да. Ага. Нормално, чакай. Да ни покаже френската роза. Я. Само малко. Айде, стигай тук. Não se pode olhar, maluco do mundo. Факт. Най-проблем обаче кумпрам машина. 10 лева факт. Кумпрам машина с факт къде си. Боятел ще он се види. Мико, он се види машина ли е ди по 10 лева? Дето 10 лева за он. Ето, орел, да, ем кумпрам. Дето прилично, нали казва. Значи, майка му и баща му с камера го направи. Вербана кеш. Стана да го духа тя. Дай ба той диджей, бе. Да го духа ти. Диджей Руси прескача. Иска да кажеш нещо. Кой ще духа Бахора? Ти ги го духаш. Репортера. Да, ти го духа. Репортера ще го духа, Да. Идем да пити. Да си жив заради. Ако ще примат... Не, малам чека. Ще духаш Бахора, бе. Защо? Ти не мислиш, че става време? Кога да? Аз не мога да ще го приказваш. Става време да духаш Бахора. Ти ще го духаш, Бахора, бе. Аз го духам. Ти ще го духаш. Папарата. Папата му ще го духаш. Ти го духаш, папата. И папата ще духаш. Антони! Да карат борси. От кой отбор си? ТСК. Ама, Левски дишки духа супата. Левски ще духа Бахора. Левски го духаш.
Левски го духат, ама те много добре го духат. Чакай, снимам такова, ти ти. Ще видиш сега за Ще видим, ще видим. Къде бе? Чакай. Ще видим. Чакай, я май ръката. Аха. Скачай лимба. На камера. Има работи на асфалта, лицето му запито. Ето бе. От когато остави с жена му, бутура се чигай. Шко татка? Що снимаш колата? От това факт лицето му взял право. От колеги не се обиждам, ще ме извиняваш. Часовста време? Да. Къде е часов? Какво ти Луз пръти, твърдачи спърти. Това беше голям отговор. Дико ме бута е тенка студено мита. Благодаря. Няма нищо. Браво! Esta música. Am capul cât că nu e așa... Няма, аз ще го вкарвам в седмица. Asfalt. Nu că-i bag oare, Люля кемда. Ia! Дай! Сгоди чутър. Де се отръкил? Надолу имам. Де се Аз не мога, само правя. Пос, дай. Разсъпай. Сейко, колко църквил да е раса? Точно, опречно. Край. Възможно влак мълчам. Само не виждаме, не мъгим. Искам да кажа само едно за последно. Да, благодаря много за вниманието. Чакай, кой ще духа папарата? Ще духа харуси папарата, защото не съм доволен в него за бала. Изгони ме. Да, баща ми дори, даде ми на тя шерхия, ме изгони. Благодаря много за вниманието, Наруси. Благодаря много за вниманието, не? Айде, лека нощ. Лека вечер. Айде. Чашата празна, Не. Благодаря много за вниманието. Не, пълна, няма сега ще ga изпия. Ще ga изпия и ще чувам да си легам. На среща. Да звъня някой. Ами, какво да правя сега? Някой там къде, някой цигани там, който ги правят там. Сега си го правя си мангаря. Яла! Нагаш! Айде, милионер, ти си, изкарай парите. Сигурно съм за... Да, сега руса разумно, да. Помпа, става помпа. Аз имам такова, бак, не беше от помпа, беше такова. Сега се разумно. Дай си пейдя, че дам минага. Коя? Дай си пейдя телефона. Слушай, Аз имам карта. Кой мини? Задълбани. Аз имах едно такова. Ето, днеската е толкова. тук. Изляза го. Ти толкова. Добре се малко. Бъди малко упорен така. Сега гледам сега. Добре се малко. Ама ти си Санчо. Аз съм Зенки. Ниса не си. Ама, вече идем ли? А? Дай 25 лева. На бальма, 25 лева, че едва ми. Мама, телефона са. Ще помисля. Наснимайте. Дале. Участък ма, Ако ти мъж дъчка. Антоне! Антонов как пак? Антони го пак? И тук Рус си играе с помпата. И там Сейко си мисли за Мирослава.
Какво прави? Чакай сега, казах. Мисли си за Мирослава. Мирослава, да. За Мирка. Да полусърце, бе. Виждаш, казах Мирослава, нещо му падна сърцето на пешачи си. Виж какво става там, виждаш? Падна му сърцето долу. Това е. Памна, ешка, бутъски. Голяма обич, голяма любов, голямо чудо, голямо нещо. Вот они не спите. Не. Спати, син. Да, кукава. Его. Бая буки скарва. Цели берут. Асфалт, няма ли да... Ще го избагура! Кой ще тук бахвара? Ти! Ерзи! Мъженец ти нашъл. Чао, чел, я го Да си го дара на... Аз бати ма чакай, бе. Ето, искам да Кажи бъде. колко време да чакам, аз ще кажа. За последното общен, кой ще тук бахвара? За последно. Абе, вижте, за последно... Ало, балоти, ало! Балоните са там, бе. Evo, gdje spave? Pa što će Boga bahura? I store se bori... Gdje ću? Egule, vidite se. А, той ли? Той ли? Той. Нали? Репортера. Репортера. Чакай, искам да се питам, на кой ще даш бахор спълниш? Първо ще дам бахура, ще дам първо теби. И на палево, и на биго. И на биго ще дам бахура. Аз ще дам това баба. Чакай. Да прикарам ли? Чакай, ма. А що си да проверям? Вот да ме чакат, а не си ме чакат. За последно, вижте, сериозно, на кой ще даш бахора? За последно. Така. На него ли, бе? На него. На той там ли, бе? Забрай му. Така ти от мен ще да не този баба. Дай ги мерим, мамо, дай ги мерим. Какво ги мерим? Дай ги мерим. Дай ги рамаса, дай ги мерим. Кантар. За последно сега, край, няма, виж, без базик. На кой ще даш бахора на духа? За последно. Така се ти запада маза. На никой. На никой. На никой, съвсем знам, те да го дам. За последно на тебе, репортер. Следвам тебе. Антония, какво се смееш, Антон? За капак за тебе, айде. Айде, за капак за тебе. Ай, го съм сега, как е време, нали? Чинти шапа? Циганка на баня. Отиваш да правиш рака, штрука? Мама, бо тук не почав го звуку. На шапка, май. На поля сантим писят капак. А пък късеш му да късеш, не Я инклюди анкисто вече, край. знаки, да, горе. Чак ли ти му пана къси да О, Мара, Антоне! Мара, сиго. Да, специал, Мара, сиго. Докторе на всичките компания. Дето берете рози. Боче, бе. Аз не бера рози. Аз не пиям на рози. Да ти го тури на тебе цялата компания, ето бере рози пък. Айко! Дай по тук. Дайте му бухалката на света.
Dugaj tam. Widzieli, co jest Dugaj. Dugaj tam. Dugaj, na, dugaj. Kończy do kabakura. İnat sigara. Cicho, Akça do Hemen Sigara etkeşli. Kończy do kabakura. Koy. Koy. Öyle tamam. Nas sigara imam. Da budam yo. Ay nana tebe nana meni. Haydi. Dajmo nas sigara. No kończy do kabakura. Kończy do kabakura. Mam przyjść. Ale muszę Lekanoś, Władimir, że nie ma tu. Lekanoś. Populek się już bagura. Lekanoś, haydi. Ciao.